Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с трета част на седмичното политическо предаване Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика, където заедно с Мартин Табаков, Анастас Стефанов, Александър Владимиров и Владислав Апостолов продължаваме да си говорим за политика, излизайки малко извън границите на България. През седмицата се случи поредния, за съжаление, атентат, поредно масово убийство в сърцето на Европа, в Страсбург, град, който господин Владимиров често посещава по времето на своите излишно дълги летни отпуски. Чек, пък излишно. С други думите питах, какво прави тези? Дълги, да. Но този път нямаше картинки и жуси, нямаше вълна на съпричастност, като че ли леко по лека започва да се свиква с това, че наближат ли Коледа и Великден големи християнски празници. Такива неща са по-скоро очаквани и ако се размине без тях, хората си казват, какъв късмет. Няколко дни по-късно, говорейки си за качеството на свободните медии на Запад, в установените демокрации в англосферата, Нью Йорк Таймс се излезаха с заглавие, още не са ясни мотивите. Причините. Да, на убийца публикувах статията в Твитър, след което отдолу няколко десетки хиляди души буквално ги разкостиха. На хората още не им е ясно каква е мотивацията на човек, който крещи Аллах Акбар и стреля по невинни граждани. Това е забележително, но пък в крайна сметка Нью Йорк Таймс имат правото от време на време също да са заблудени и да влизат в коловоза на политкоректно ли? Аз не знам също как трябва да го наречем това. Това вече според мен политкоректно ли е? Граничи какво е това? С съзнателната калкулирана манипулация. По-подривно е, по-гнусно от политкоректност. Защото може би политкоректност е да спестиш някакви евентуално заключения, че е имал огромен проблем с мюсюлмански и ислямски терор в Европа. Но поне да кажеш, че това е акт на ислямски тероризъм. Докато тук имаме статии, цели статии в престижни медии, в които думата ислямски тероризъм, това съчетание от думи, които 8 години Барак Обама избягваше с всичките си сили и способности, го няма също. Няма го. Те продължават тази партийна линия политика. И имаме съзнателно този английски израз, аз не знам, на български няма точен превод, gaslighting. Съзнателната манипулация на аудиторията, в която ти публикуваш материали, в които става въпрос за ислямски терористичен атентат, които по никакъв начин човека, който чете материала, не може да стане ясно, че става въпрос за ислямски терористичен атентат. И имаме и другата реакция вече, в другия ни любим орган на политически коректната догма, Guardian. Журналистка в Guardian пише голям анализ, в който тя стига до закономерния извод, че лошите, the bad guys, в случая са крайно десните реакционери, които ще вземат този случай и ще го използват за пропаганда на своите лоши ксенофобски политики. Тоест, ислямския терорист, шериф, ислямска държава, която поема отговорност, бойния зов Аллаху Акбар в Страсбург преди да убие невинните хора на коледния пазар, са някаква периферия. Това са детайли. Сърцето на проблема... Да, в смисъл, това го оставете, обаче това е, сега вече случило, крайно сърцето десните... Сърцето на проблема, да, Марин Люпен, някакви десни хора, които ще кажат, видите ли, какво се случва, поредния терористичен атентат във Франция. Тоест, имаме не просто политическа коректност. Това е някаква гнусна мутация на политическата коректност, прераснала отдавна вече, според мен, в съзнателна и злонамерена манипулация на общественото мнение. Само да допълня, между прочим, Guardian е безплатен. Достъпът до него е безплатен. За разлика от Daily Telegraph, където трябва да плащаш, трябва да се абонираш, ако искаш да четеш. Което ми подсказва, че е много вероятно българските медии, информирайки се посредством техните колеги в чужбина, в случая на Обединеното кралство, избират по-евтиния вариант, който е левия вариант, който е Guardian. И затова е много важно тук българските журналисти да имат един филтър на базата, на който да мога да оценявам всичко това, за което говорим тук. Че все пак става дума за една лява медия, че тя може би, понеже лява е безплатна и е действително по-евтиния вариант. За съжаление, проблема не е в това, защото много от световните информационни агенции, професионалните, с които работят медиите, са много далеч от безплатни. Това е една много скъпа услуга. Но там пристига същата пожелателна боза, която няма нищо
общо с фактологията и с истината. Само, че тези бузи ги няма нито в Daily Telegraph, нито в Wall Street Journal. Там все пак е по-различен тип медия. Но ето, това са десни медии, това са медии, които се предполага, че аудиторията им, понеже най-вероятно с десни принципи, е по-бизнес ориентирана и знае, че за да получава качествена услуга, трябва да си плаща. Две думи за въпросния атентат. А специфичното при този субект, който го извършил, че той е имал 27 регистрации за криминални прояви в рамките на 3 държави. Бил е в полезрението на френските служби. Тоест, те са го подозирали за подобен тип... В полезрението им е бил. Ами да, извинявам, жало, че смея, той по-лъде е други хиляди... Да, бил им е в полезрението, забележи, да. Въпрос е тук за ресурса. Какво полезрение? Какви пари трябва да отдели всяка една служба, за да може да обгрижва в кавички всеки един такъв, който им влиза в полезрението? Явно сметката не е окей. Бих казал парите за депортация. Плюс това са еднократни средства. Много по-важно да се следя. Френските служби са стигнали до заключението, че това е радикализиран субект. И по никакъв начин не са приложили нещо като активно мероприятие по така наречената дерадикализация, с която вече има конкретни политики, разработени хиляди страници от Европейска комисия, от водещи експерти и така нататък. Какво би следвало да се прави стъпка по стъпка с този субект? Той не трябва само да бъде наблюдаван. Извинявам се много, но той има правото да се радикализира, след като бъде депортиран да пасе кози в Афганистан и да се радикализира там по скалите някъде. Това няма да е наш проблем. Нека си бъде колкото иска радикален. Нито ще първия, нито ще последния радикализирал се. Да, като го закараш, там трябва козар. Да, да не се върне. И за да не се върне, трябва да има граница, през която да не мога да мине. И тогава стигаме пак до безумна, нали, този безумен дебат тук, откъде на къде ние европейците, де сме много развити, защо ще имаме граници? Защото света не е само Европа. Ние помежду си живеем много добре и ако, примерно, за Франция и Германия и Страсбург, който е на границата и там спирката на метрото, градския транспорт, на трамвая, една от линиите минава през моста над реката и отива в съседното градче Кел, и прави още две спирки, там обръща и връща. Това е градският и тази свързаност между никъде няма и следа от граници. Това е за хора, които са поколения наред, типичните французи, типичните германци, за тях е прекрасно, че нямат граница. Само, че света и реалността, в която живеем, вече не е такава. Страсбург, ако все още даже един от градовете, който сравнително добре се е запазил в това отношение, но и там вече е пълно с хора, които не изповядат и традиционни християнски ценности, за които говорим и за тях няма никакво значение. Сега ние тук сме сложили коледна украса. Между другото, с оглед на това, че от някъде и пуши, не знам откъде идва, не знам да не се запаме, обаче аз малко ще преместя коледното венче към останалите, защото си го сложили пред мен и малко се смущавам, да. Отива и на цвета на очите. Благодаря ви много. Това, че ние... Според мен е опушено, защото всички пушиха по време на новините. На рекламите излязох, не съм забелязал. Добре. И аз съм ги отказал. Шегуваме се, но не е много смешно, защото, не знам, ето виждате и кадрите, които имаме. Това е входната врата на един от най-обикновен блок. Тук не става въпрос ни по новините. Гледаме центъра на Страсбург, центъра на Лондон, центъра на Париж, центъра на някакви. И казваш там, където е, като, нали, като е страх, не ходи просто там. То е ясно, че ще е някой от тия централни места. Ами да, ама не, той човек е застрелян от полицията в един най-обикновен квартал, който е далеч от центъра сравнително. Някакви хора, които си гледаш по телевизор и кажеш, това е твърде далече от мен, ама се оказва, че не е така. Той човек живее между тях. Пуснат е 2015 година от затвора. Той е криминален, с много, както казаха и колегите, регистрации, бил е в затвора. Пуснат е, наблюдаване, следене, знае се за него, че е склонен към това да прави такива неща. Всъщност проблема на всички тези хора е, че голяма част от тях са, да, второ, трето поколение французи, да кажем, както беше и в Шарли Ебдо и така нататък. Само, че тези хора, те по това същество... Това какво значение има, защото това е любима опорка, между другото, на левундерите. Те казват, ама той не е сега дошъл бежанец, не, той френски проблема граждан е друг, защото той там е роден... И това поставя едни по-дълбоки проблеми, как да го депортираш след като да, французин, къде да го депортираш, той помни ли си родния език, не го ли помни, този човек, как ще го връща сега първа в Афганистан да пасе кози. Само, че той, преди да стане големия проблем, който от 3-4 години вече имаме с навлизането на мюсюлмани от арабския свят тук,
той също е бил криминално проявен. Тогава също е бил склонен, но тогава е занимавал само с това да открадне някоя кола, някоя кастофонче, да разбие. Правя някакви по-дребни неща. Да. Не се е занимавал с тероризъм. Е, това е перфектният таргет, по принцип. Сега започвайки обаче да си комуникира, някакси много добре си пасват. Терористите, които идват, много добре си пасват с тези хора, много бързо успяват да им променят мозъците, да ги накарат. Има криминална среда, и този човек, който да се... на пръв поглед никой не си очаквал от него да направи нещо по-различно от това, от тия дребни престъпления, които е правил, и изведнъж започва да прави такива сериозни високо неща. Да си очаква, аз точно това очаквам от подобни хора, които са от маргиналните слоеве и много лесно могат да бъдат привлечени към големия проблем, които да осмислят иначе маргиналния им живот. Но говорих си за медиите, си Апостол, тук пак се появява един не двоен, аз не знам как да го наричам вече това. Наистина има определени неща в съвременното общество, в поведението на определени медии, които наистина не знам как ги наричам. Според мен трябва да почнем да измислим някаква нова терминология. Тук е подходящото предаване за това, между другото. Ужас, строи се ограда на границата на Унгария и Австрия. Вижте тук тези будливи телове, какво се случва с Европа. Нали? Някакъв ужас е, че на границата се строи телена ограда с бодлива тел и с наблюдателна техника. В следващия момент виждаш коледен базар в центъра на немски град, който изглежда като концлагер и като някакъв затвор пета степен. Хора, тежко с бетонни блокове, с тежко въоръжени хора, с огради, с прегради срещу това някой с камион да навлезе да ги сгази, с рамки, с метални детектори. Изобщо той е със степен на сигурност, този коледен базар. Сигурно в Пентагона ще влезеш по-лесно. Това обаче не е проблем. Това е декорацийка, нали? Мерки за сигурност, нали? С него няма проблем. Телената ограда на границата е голям проблем. Барикадите, огражденията, тежко въоръжените хора и металните детектори на коледните базари не са голям проблем. Как го наричаме това? Го наричаме гротескна манипулация. Отблъскващо е историческите центрове на тия стари европейски столици всъщност започват да изпълняват ролята на пограничните зони. Т.е. ти, когато нямаш истинска граница на държавата, границата идва, помниме какво стана, особено след наистина тази най-тежка вълна от терористични атаки във Франция, когато буквално в рамките на 2 години над 400 човека бяха избити от ислямски радикали, включително карикатуристи, ислямски мюсюлмански фанатик, погуби живота на повече от 70 човека с камион в Ница. Това се забрави, там имаше един кадър с една снимка с прегазено момиченце, което много подозрително, много приличаше чисто като естетика на скръпта и трагедията и погубения детски живот на всеизвестното мъртво тяло на Алан Кюрди, момченцето, което беше на брега на Боца беше ударило. И което всъщност натисна спусъка за тази масова миграция, за една от вълните на масовата миграция. Но някакси медиите, за които наистина съм съгласен с вас, че трябва да измислиме нов термин, защото просто политически коректни, вече ляво-либерални, вече наистина не е достатъчно силна тази терминология. Те покриха, той не стана не придоби тази иконичност. Имаше един месец във Фейсбук профилни снимки с едни съвзички. Там, да, минава и заминава. Както си говорихме по друга тема, че окей, български електорат развил някаква резистентност към протестите, по съвсем друг начин, по съвсем други причини, европейските общества са развили нещо като резистентност към терористичните атаки. Това смята за някаква новото нормално. Ако няма е супер, ако има, ми то се очакваше да има. Начинът, по който да. Медиите отразяват терористичните атентати и начинът, по който се усеща атмосферата, идваща от Запад, много тревожно ми напомня на буквално на пасажи от бестселър на Мишел Уелбек «Подчинение», където това е една дистопия, антиутопия, в която се разказва как Франция постепенно се превръща в исламистка диктатура. И в следващия момент се появява някой и ужасен казва в някое телевизионно студио или в печатна медия или в интернет. Ужас, надигат се още десни настроения. Има ли нещо по-нормално от това, след като ставаме свидетели на всичко, което се случва, и като управленски решения, и като поведение на левундърските медии, от това да има мощна, дясна реакция? Когато какво по-естествено? Защото то се случава като някаква сензация, като проблем, като нещо лошо. Ужас, надига се дясна вълна. Не виждате ли манипулацията? Когато ислямски терористи избиват хора на християнски пазара в Европа, лошите са десните хора, които евентуално ще реагират по непропорционален начин спрямо трагедията. Какъв е непропорционален? Разбирате ли каква чудовищна манипулация осъществява някой тези се е дигнал да авторитетни медии? Да, и винаги, това Дъглас Мъри много добре го
описвай в своята книга Странната смърт на Европа, идентичност ислям. Той говори именно за този процес, в който каквото и да се случи, лошите са, лошата дясната реакция и винаги се мисли, о, какво ще си помислят мюсюлманите? Ами сега някой крайно десен ксенофоб ще отиде и ще сложи парче бекон пред някоя джамия. И това естествено ще бъде много по-лошо от 70 човека избити от камион, каран от ислямски фанатик. Или от френските свещеници, които бяха изклани в храма си. Буквално обезглавен френски свещеник. Дясната реакция, устинстър. Страха от тази реакция по-скоро се подклажда от тези елити, които свикнаха да управляват в така един странно дълъг период на отчужденост от собствените му общества. Всъщност тази реакция има, защото обществата я искат. Тя не се е появила от нищо. Тази реакция има, защото сега, за да излезе едно немско семейство, австрийско семейство и така нататък на коледен базар, не излиза без страх, така както преди 15-20 години. Създава се този дух, този психофон, че вътре има нещо, за което този елит, тези елити, европейски елити, не се погрижат, не работят за неговото разрешаване. И тук не говоря само за тълпата мигранти и бежанци, която се случи. Този елит си е заравил десетилетия наред главата относно фалшивия и неуспешен интеграционен процес. О, много сте прав, да. Малцинствата в центъра на Брюксел. Защото вие говорите за второ-трето поколение французин. Абсолютно. Значи, за да е бил подвластен, уязвим на подобен тип процес, защото радикализацията не се случва от днес за утре. Тя е пенетрация в съзнанието, един когнитивен процес, който по принцип трябва да преформулира твоето мислене, да го извади извън нюанса, да го направи бяло-черен. Това нещо, за да се случи, първо ти не трябва да си образован като хората, да си социално уязвим до ента степен, че ти си се криминализирал, за да се препитаваш. И на тези въпроси отговори не се намират в мейнстрим политически елит. Та тази реакция е нещо свръхнормално, идва от реалната социална база, от самите европейски общества, които търпят и са потърпевши. Тази дясна реакция е инстинкт за самосъхранение. На обществото, да. Естествено. Две думи моля да кажа обаче за лявата. Преди прекъсването, но две. Две. В левия човек, без значение дали е социалист или либерал, се разпознава един инстинкт. Той да бъде гражданин на света. Не на Европа, а на света. Това е общото и при социалистите едно време с тяхното интернационално общество, и при съвременния либерал. Ние искаме пък за сметка на това, наопаки на това, Брюксел да бъде столица на Европа, не на света. И поради всичко казано преди новините, може да обобщим, че дясната реакция идва и никой отляво не може да направи нищо по този въпрос. Разделяме се за новини и ще се видим след малко в четвърта част на предаването. Реакция.